Здравейте, тук е днес отново играем Roblox. Това е ново клипче сега. Вместо тя ще коди, направо да играем. Първи сервер се казва Murder Mystery. Там съм около почти 50 ниво някъде там. Аз ще купувам Elite и Radiant скоро. Това е много хубав сервер. Добавям Никелис. Да сте вътре какво искате да правите. Иначе ще таковаме. Иначе е таковаме. Ето Murder Mystery. За видите да светна. С поставя въпрос. Шоп, всичко има така риборд. Тук има кланове. Чак сега съм избрал. Окей, плей. Започваме! Чакай малко и седвам. Окей, хора. И един приятел играе. Джойн при него. И сигурен при него е фул. Тогава играем няма да. Да! Компютър Roblox. Тук имам. Мога да играя с вас в моя личен сервер. Айде тъй се пише и тук. Виждате папа. Имам АПС. И човека ми изглежда така. Рейнбоу от всякъде. Не ги харесва да направя някакъв странен. Но на мен не е, че ми харесва. Понякога, ако отидеш на най-идиотските места и мърдъга знае, че няма да отидеш и не ги проверил, просто те ще спечелиш малко. Не бе, ска парите текст. Рап. Ади май не са. Че извика мафията тук направо. Пари! Баче е някакъв мрал. Сега бай ми така ще му се стъжни на валя живота. Ой, това е стресно. Ехо! Бива всичките. То тук займе. Съд кодит костюмчето. Мати бе, някакъв. Връзка е. Арина, призъм. Просто ще му дам Найт и Джиксал. Плах ти човека дос. Идиот. Абе стига. Гейме го така ще тук някакъв. Джиксал Найт. Такъв нуд няма, той първо ниво торс. Второ да правим, защото е по-голямото. Ей, то става. Аз ти го няма да дам тези наушки. Ако не ми даде някой легендари. Скоро ще взема втори регнаш. Се надявам, че ще е хубав не някакъв покук. Я, как ще мога плати. Мога всичко тук да си купам, а не искам. Само дори тук. Много пари, ама не искам ги купувам, защото имам работа да върша. Але, Боже! Зарешки смачкаме! И хора, не да забравяйте, subscribe и лайк. Subscribe-овете, лайковете, всичко ще ви помогне. Просто трябва да помагате на чанела да се разрасте, хора. И мога да направя видеота с вас вътре, ще ви се пратя Skype, ще имам нови социални мрежи. Ей, те, бой, че се виждам с вас, феновете.
Няма нищо против да игра с вас. Просто трябва да имате скайп и да имате компютър и къде. Тогава ще можете да играете с мен. Сега трябва скайп и да имате някои от игрите ми дете. Снимам малко. Кълна се, че тук имаше и трета кутия и тук имаше трета кутия. Ама да се. Къде да бе? Езле! Ще ми разкаже играта. Този път няма да извикам Баймитака, защото аз ще съм Баймитака. Де си? Де си бе? Ще бъде ще гръмна. Сега си помисли, че съм мърдърът. Моля. Абе, брат, той да не ще ме види. Пип! Сука, бе. Изи. Само да намаля графиките, че не лаги. Е по-добре. Абе! И окей. Започваме отново. Значи в... Не убей се. 100%. Ей. Се буташ. Ех. Какъв тос? То са 40 ниво. Абе, тихо. Innocent. Мава. Не. Shit. Тъй се скрия нагло, някой няма номер. Имам начин да се гличвам на някои места, но не бих искал да се ползвам, за да е по-лесно. Когато скамите... Мъртърът да не левне или умря? Да, умря. Някакъв от начин, целях за 7 секунди за сигурно. Абе, стига! Кой искаш? Скетчи. Маша! То се някакъв 600-300 май. Стига, ако бъркам нещо, римските числа не ги знаем много. Innocent! Тия клипче ще стигне над 30 минути, вика, тъй часови. Или 2 с нещо. Къде отиваш? Малко идиотче. Измрял. Бягай тук, бягай, брат, бягай! Бе, точно стигнал 10 метра! Хакер, ще го репортна веднага. 1 милион метра, бе. Как човека топс? Кърсил е, кърсил. Моля, искам да избирам офисът. Предеген за дойда. И... Ние ще бием.
Някакво се сърдиме, ако сме някакви нубове или тем подобни. Ти просто игра съм играл от една година. Ако я играх само да се игра една година, щях само 800 ниво. Някакъв си Юсу, какъв това. Не си бе Юсу. Окей, да си ви пука. 50-то ниво той е. Вах. Уху, пари кеш. Ако дигнем валите, субскайберите и лайковете, да имаме поне на някои клипчета над 10, 20, 30. Ще ви благодаря и ще правя спешъл видеота за вас, хора. То ще е фенмейк видео. То ще е лайвстрим, вие ми пишете какво ще правя във видеото. И ти. Окей, бягай тук. Оп. Абе. Чак сега разбрах, че... Шето, тя е отворено. То нормално ти не е било отворено и е нямало такова. Имаше го в хостел. Бе, хора, намерих нови истории в сервера направо. Трябва да се покатя. Ой, господе, ей го кивара, хора. Тук убиеца ще някой кивара, ако не има нарядощи. Бягай, бягай, бягай! Оп! Майната му! Тим! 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 Кампари грозни! Но те ще видят скоро. Точно тях ще си ги набележа. Поне ни спечехме. Еее! Майншафт! Майншафт! Видите тук бе! Копелинца. Моля! Ех, изоез. Само я прашат пустоти. И хора. Тук накрая ще мога да се видиш на лайшит. Когато ударя поне 50 съба, когато ударя 30 съба, първо спешъл видео, когато ударя 50 още едно спешъл видео, а когато ударя 100, ще направя утре такова бродкаст, да го кажа. Цялото видео ще играем гейм. Благодаря, хора. Ей, хора. Не, май не съм бил, господи. Това кревало. Ай, шит!
Бягайте! Да, вече добър меч. Това е педомечката. Педомечката в Roblox. Някой си. Випав. Някой си крънза тук рипнал. Оп, оп. Давай бързо. Кеш. Майни са. Добре. Йееей! Стекна му времето на този. Било е глас. Не му мърдам! Ей, щит! Що да му давам доби скил? Господи, Исусе! Ей, щастнички! Абе. Този нещастник. Първата жертва. Иди ми купи да. Ти купи си гозничко. Такова. Не. Дълго се роня. Просто ще е това сега. Някак ми искаш я трейдър. Тяло. Какъв късмет да убиш 3 човека и да умреш. Бах ти. Прави. Педовечката, Гадното е, че в веб сървъра ми не можете да взимате пари сам екстра. Ой, да пак умира толкова след. Да фуя. Пак. Защото потенциал знаем къде е битъра. Ей, щит! Хора, ще има малко пауза на видеото. Ще се върнем скоро. Еми хора, няма много време, тъй че ще спирам клипа още тук и надявам се да ви е харесало, вие сте най-хубавите хора. Не забравяйте, subscribe и лайк!